из дневника на капитан Джак Спаро. Знаете ли по какво си приличат всички безлюдни острови? По това, че на тях няма никакви хора. И бутилка ром. Пиратски майтап. Да, отново бях изхвърлен за борда на черната перла. И отново тялото ми намери спасителен бряг. Слава на Негово Величество Гълфстрим. Аз съм Джак Спаро и това са моите записки от поредния безлюден остров. Ме изхвърли на десен пясъчен плаж. И макар че проклинах съдбата за предстоящите от 2 до 5 години в изолация, благодарих на Нептун. Все пак ме спаси от унизително даване. В този момент обаче течението Гълфстрим изхвърли на въпросния девствен плаж една не много девствена особа, която бях пленил след абордажа на търговския кораб Санта Лучия. В този момент в душата ми се зароди надежда, че ще прекараме поне първата нощ приятно. Благодаря ти, че си толкова галантен, както винаги. Миледи! Какво ужасно кръвокрушение! О, Джак, толкова се радвам, че ви намерих на този остров. Сам. Миледи, случайно взехте ли храна с вас от кораба? О, Джак, не успях да взема никаква храна. Но мисля, че нося нещо, на което нито един мъж не би устоял. Нима има ром? Нима взехте ром с вас? Къде го скрихте? Ром? Ром? Ром! Ром? Простак! Миледи, ох, жените са толкова докачливи. Не натам! Не натам, миледи! Не, следващият безлюден остров е на 400 мили. Северо-западно. Ужас! Запомнете поредната изстрадана мъдрост на Джак Спаро. Човек да ни попадне на безлюден остров, все от някъде ще се появи някоя жена да му развали спокойствието.